Да. Здравейте, ние сме екипът на групата бизнес и социално предприемачество. Това, което правихме през последните два, дни, беше обръстихме маргинал. И успяхме да го формулираме според нас доста добре, защото нашите методи бяха много готини и ни държах така доста концентрирани. Това е името, което си избрахме. Причината да се го изберем е... Не знае така през няколко слайд. Няколко пъти може да нещо следващи слайд. Много готвен презентация. Кръсваме го маргинал, защото търсиме някакво проблема. Търсиме проблема, по който да работи, предизвикателството. Това, което успяхме да намерим, са две неща. Първо, имаме социални групи с неизследван потенциал. И вторият проблем е, имаме бизнес, който има нужда от мотивирани млади хора. Мотивирани хора, не само млади. Нашата задача е да... Това, което си събрахме за задача като решаване на тези проблеми, е да изградим връзки между бизнеса и различните групи и общности. Както забелязахте, част от отбора ни непрекъснато си говори, това го репетирахме. Това не е спорно. И на генералната репетиция беше същото. За да изобразим това нещо, за да изобразим идеята си, за да може така нагледно да... Защото има обсадки и неща, успяваме да го формулираме като молекула. Нарекваме го молекула и я не го написувам. Нарекваме го молекула... Нарекваме го молекула, за да и го написувахме като молекула, наистина за да изобразим структурната взаимовръзка между всички играчи, ще се позволя да ги нарекли играчи, които... Сега ще обясня един по един, защо отнесах тази молекула по този начин. За тях положителните взаимоотношения между всички играчи са жизненно важни, за да има баланс, за да има симбиоза, за да може тази молекула като един жив организъм да съществува. Не случайно не сме сложили в центъра групите, които са ни фокус. Групите на хора, които са уязвими, макар аз да не харесвам тази дума, уязвими на пазара на труда. Като те са част от нашата общност, ние всички сме една общност, майките на деца с аутизъм, жертвите на домашно насилие, хората, които поради една или друга причина са в неравностойно положение, като говорим за неравностойно положение, си говорим за неравностойно положение на пазара на труда. Тази молекула, която оживява там вляво, нашите играчи, нашите герои са с неизчерпаема енергия. И тази неизчерпаема енергия наистина ще помогне на това химията да се случи. Имаме събитията, имаме ателиетата, уъркшопите, веднага те си взаимодействат. Те няма как да се случват без помощта на доброволците, без помощта на неправителствения сектор, без помощта на институциите, без помощта на образователния сектор, браншовите организации. И така нататък, и така нататък, но за да се случи тази симбиоза и да се случи химията, ще продължим с нашата презентация. Подробно ще разясним концепцията на молекулата. Аз съм. Добре. Са много нещата, които всъщност, затова имаме нужда да си го нарисуваме и да си го представим. Така звучат също много, но ние успяваме да ги синтезираме като неща, които са необходими, за да го реализираме. На следващия слайд. Те са три основни неща. Едното е трябва ни екип, той може да бъде малък, просто да се грижим всичко това да върви. Имаме основната част е онлайн част, която не искаме да наричаме платформа, наречена игра, за да не бъде ангажиращо, т.е. да бъде платформата на игра, след малко ще ви разкажа по-подробно. И офлайн част, в която са всички тези хора, които работим онлайн,
които се опитваме да свържем онлайн, да можем да ги срещнем тях между си, да ги срещнем ние, да ги срещнем различните общности, както го преда. На следващия слайд е играта на платформа. Ива ще ви разкаже за играта на платформа. Ние младите обичаме да играем, а в нашата игра има място за всички. Затова ви каним и вие да се включите. Първата стъпка е създаването на профил. Имате три опции. Индивидуален профил, бизнес профил и институционален профил. Играчите с индивидуален профил имат възможността да представят своите умения и да търсят нови области за развитие, да получават задачи от бизнеса и да получават достъп до обучение. Новото е, че всички участници могат да търсят помощ и по този начин да си помагат. По този начин те ще получават социален имидж, който е базиран на техните социални активности. Играчите с бизнес профил от своя страна ще предлагат задачи, като по този начин ще насърчават добиването на нови умения и ще оценяват представянето. Играчите с институционален профил също ще дава задачи и ще могат да поставят обучение. Нашата игра има активна и пасивна част. Активната част е нашата апликация, приложение. То ще служи за това нашите участници да имат възможността за доказателство за техните успехи. Пасивната част е нашия уебсайт, който ще служи за обмяна на информация между участниците. Най-голямото предимство на нашата игра е, че то ще доставя бърз достъп до заетост. Това беше онлайн частта. Тя е платформата на игра, в която всеки може да се регистрира. Ако има нужда от нещо, да търси тази нужда, ако иска да помага, да търси на кого да помага. Но искаме да имаме офлайн част, за да не стои просто така във въздуха нещо, за да имаме пряка комуникация с хората. Може да това са някакви събития, единствено, което обсъдихме като вариант е фестивал, но допускаме, че има и различни видове на фестивалът, е нещо, което е така по-голямо. То е в рамките на 3 дни, случва се на някакво място. Идеята да откръстим фестивала е за да звучи много неформално, за да се чувстват хората поканени, неангажирани, да не се гледа на тях като на различни, на каквито иде, да се чувстват свободни, че там ще се прекарат добре. Може би една от малко така по-големи разлики с това, с другите фестивали е това, че ще има достъпна среда за всички и ще това нещо, което трябва да осигурим транспорт на тези хора, които имат нужда от това. На фестивал има различни неща, които има на повечето по-големи фестивали, т.е. в рамките на 3 дни. Има сцена с музика, концерти, перформативни изкуства, щандове, на които бизнеса, неправителствените институции, посолствата и юристите представят себе си. Посолствата е интересен момент. Значи, като при институции нямаме предвид само общините и институциите, които предлагат някакви помощи, включваме дори болниците, които могат да представят какви услуги могат да предложат на хората, които те може дори да не са допускали. Най-малко да се познаят и да получат някакви съвети на юристите за някакви консултации, за каквито всеки би били полезни. А посолствата това дойде от това, че в нашата група беше един човек от Бразилия, който... защото също е една много добра идея, в която канейки и участвайки на чуждестранни представители, и то официално чрез посолствата и ние, дори ние, нали не само хората, които са дошли, като публика на фестивала, ще видят, че проблемите, които срещаме тук, се срещат навсякъде. Някъде има много добри решения, в общи линии за това идеята и да се представят такива добри практики от други страни. Като Бразилия е един много добър вариант, нали, за нещо такова. Беше супер, че нямаше да се сетим никога, когато обсъдихме тази идея, ако не беше той в нашата група.
като имаме освен това изложители, на които имам производители, имам питанка, като повечето фестивали от този тип. Работилници и спорта зона, на която могат да се демонстрират различните спорта, които могат да правят тези групи хора. Добър пример в това отношение сме добър пример, защото нашия паралимпийски отбор от 5-6 човека има 4-5 медала, а пък нашият конвенционален отбор от 40 човека има 3-4 медала. Така че в това нещо сме сигурни, че имаме добър пример, който би могъл да бъде мотивиращ за хората. Имаме част с толкова, на която да, хора, които имат някакви, които са минали през, които имат някакъв досег с такива групи или, или биха могли да, да ги мотивират по начин, да могат да имат такъв пряк контакт, да могат да кажат за 15 минути нещо, което би могло да промени живота на тези хора. Това е онлайн частта, от която следва, че в най-добри случаи бихме могли да имаме място, на което, след като сме се срещнали с хората на живо, се излезе някакви идеи, които да не стоят във въздуха така нахвърлени, а да имаме възможност веднага да подходим към реализирането. Но повечето от тия неща имат нужда от някакво място, най-малкото се срещане, ако има някакви варианти за реализация на някакви неща или обучения. Просто едно такова място би било логично продължение на, на тези офлайн срещи на, на проекти. И екшън планът ни за 6 седмици, 6 месеца, 6 години, в рамките на 6 седмици да се сформира работната група, да се направи планът за действие. Следващите 6 месеца да се намерят партньорите, да стигнем до участниците, да набавим, да набавим съдържание. Да правим организацията на, на фестивала, партньорите да имаме доброволци, да създадем демо на играта, поне, за да може тя да тръгне, да може да започне преди фестивала. И да популяризираме тези две неща и фестивала, и този сайт онлайн платформа. Не, 6-те месеца и 6-те, да, не, 6-те месеца и назад. Е, се, да, предишния слайд е ефекта, това не го гледаме, това е изненадата, така, предишния слайд е ефекта. Добре, така, ефекта, който търсим, който си поставяме за цел, е да създадем комуникация, както между групите, както между хората, така между институциите, общо и хората да са по-информирани, да се срещат, да се преодолеят някакви бариери. Светлина, самочувствие в хората, това да доведе до наети хора, мотивирани, смели хора, които не искат да бъдат наймани, ами да започват свои инициативи. Втората част с ефекта е града, тя е свързана с Габрово, разбира се, може да бъде приложена на всяка друга, но със всичко да целта е Габрово да се случи. Идеята е да се разчупят стереотипите, разбира се, в обществото. Да се постигнат такива, да се подобри инфраструктурата, да стане достъпна за тези хора и градът да стане добър пример най-малкото за страната, като град с достъпна среда. А в най-добрия случай Габрово да, да бъде поставен в настолната карта като добър пример за това. За град с достъпна такава среда, който е решил някакви такива проблеми, които се блъскват всички страни. И сега изненадата, нали, от маргинал всъщност какво нали, ние преобразуваме. Мерси.